Привет на всички! Аз съм Плам, а това е Plam's Junk Tales. Добре дошли в моя канал. Днешното видео ще бъде малко по-различно от Junk Journaling, но отново е свързано с боклук. Ако нямате идея с какво да изненадате своите близки, предлагам една оригинална идея. Картичка от остатъчни материали. За целта ще ни трябват, разбира се, лепило и ножица. За основа съм решила да подготвя бял картон. От този картон ще направим своята картичка, основата за нея. Разбира се, остатъчни материали и боклуци. Нека да започваме. Решавам да направя картичка 10 на 10 см. Обожавам квадратните картички и мисля, че ще се получи изключително оригинално. Разчертахме своята основа. Време е за изрязване. И така, нашата основа е готова. Време е да прегънем картичката. Ще ви кажа един трик. Винаги гледайте ръбовете. Ето така. По този начин. След което, придържайки добре, оставяте прегънатата част да ви води. Ето така. Нашата основа вече е готова. Хубаво с нокът или може и с линия, разбира се, прегъваме самата основа. Сега ще накъсаме малко от крафт хартията, за да имаме нещо различно. Целта ми е да се получи нещо като приказка. Нека да видим дали ще се получи. Залепихме по този начин, като тук ще изрежем. С другата част ще направим нещо подобно. Ето. Залепихме по същия начин, като отново имаме малка излишна част, която ще изрежем. Получи се основа на нашата приказка. Сега ще изрежем този надпис. С по-малките детайли трябва доста да се внимава. И изрязахме нашият надпис. И сега залепяме където интуицията ни подскаже. Определено своите Junk Journals ги правя изключително по интуиция. Това е и едно огромно предимство. Всичко правиш по интуиция. Няма определени правила. И така, залепяме надписа. Тъй като искам да има повече контраст, преценявам къде да залепя надписа. Получи се и нашият малък надпис. Ама съм изрязвала шапки. Мисля си, че не би било лоша идея да направя нещо такова отново. Но по доста различен начин. И така се получи на нашата шапчица. С остатъка от тази хартия възнамерявам да направя фон за шапката. Какво ще направим? Слагаме флама и по него правим контур на нашия фон. Може дори да излезете от линиите, не е задължително да е точно. А може и да направим правоъгълник. Защо не? Получи се и нашият правоъгълник. Ето и залепеният правоъгълник. Рязваме от червения филц. Така, залепихме филца. Нека да залепим шапката. Така, нашата шапчица вече е с два цвята. Нека продължим нататък. Мисля си да залепя тези бели квадратчета, за да могат да постигна ефекта на сняг. Хубаво е залепените ни квадратчета да са симетрични, така ще се получи по-красив ефект. Дори ще залепя на шапчицата, да имаме помпонче. Получихме нашият сняг. Мисля си да добавя тези златни квадратчета. И е време за финалния штрих. И така, нашата картичка е готова. По този начин може да изненадате семейство, приятели, близки хора, изобщо всеки когото обичате. Пожелавам ви весели празници!
Пожелавам ви да бъдете обградени с най-близките си хора. Пожелавам ви да бъдете здрави, щастливи и винаги усмихнати. Аз съм Плам, това беше Плам с Джанктеус и до скоро!